хора, нещо отваряме. Не лапубо, не някакво. Да, ето това. Можем да спечелим и това. И това. Майка ми и брат ми се съгласиха с това. Татко ми не е пита, но аз искам пак да е някое хубаво. Не някакви гнусни. Всичките са сладки, ама да са точни. И отваряме. След тук има пликче. Няма нищо друго в кутията. Ето тук ще. Време за отварянето. Стискайте палци да е розово, зелено или синьо. Тези са ми любимите. И отваряме, разбира се, как ще го оставим така. Ора, това е супер сладко! Даже си има и картичка. Гледай, модерно. Казва се китайски, бла-бла-бла-бла-бла се казва. Обаче супер сладко! Абонирайте се, лайкнете видеята ми, абонирайте се за нови такива анбоксинги. Сега, чао!